Здравейте, отново аз се казвам Веселин и това клипче го правя за разведените родители. Така че, който има интерес, нека да слуша. По този начин ще помогнеш на себе си. Приятели, аз също съм от разведени родители и какво осъзнах и какво разбрах. Когато бях по-малък, майка ми купуваше най-хубавите дрехи. По този начин, за да ме спечели. От другата страна, баба ми или дядо ми ми купуваха още по-хубави дрехи и ми даваха още повече пари. По този начин аз си мислех, че съм някой и винаги бях в центъра на вниманието и винаги бях в най-големите среди. Това е едното. И по този начин самото ти дете става съвсем различна личност от нормалното. Това е едното. По този начин, нали, тръгваш по пътя към наркозависимостта. Защото той си мисли, че вече е голям, вече е приет от големите. Защо? Защото няма стабилно семейство. Много е важно бащата да участва. Ако няма баща, той сам става баща. Затова давам ви съвет. Не купувайте прекалено много неща и не давайте прекалено много. Давайте толкова, колкото заслужава. И най-вече всичко се започва от самото възпитание. Няма как ти да пушиш по 2 кутии цигари и ти да пиеш по една бутилка уиски пред детето ти и детето ти това да не го вижда и да не го мисли за нормално. Помисли на това.